новата власт се готви да махне служебния министър на земеделието и да сложи нов. Този нов е един зърнар. Да сложиш зърнар за министър на земеделието е все едно да сложиш вълк да пази агнета. Субсидиите в нашата страна се дават, за да се осигури препитанието на народа и да се поддържат евтини цени на хранителните стоки. Няма как цените на хранителните стоки в България да са евтини, при положение, че 90% от субсидията отива при зърнарите. Останалите мижеви 10% се разделят между млекопреработватели, млекопроизводители, месопроизводители, овощари и зеленчукопроизводители. Другарят Радев май започва да настъпва мотиката.